Здравейте! Започвам моя нов влог. След кратка почивка дойдох на гости при майка ми и сме решили заедно да хапнем салата от краставици. Ще хапна сега. Тя ми предложи. И искам да ви съобщя една нова новина в Корея от днес. От 2 май. Вече не са задължителни маските навън. Но всички корейци, без изключение, са с маски. Те просто не могат да свикнат, може би, с промяната или не искат, не знам. Но аз гледах по новините даваха за това. Че всъщност има ли промяна или не от първия ден. И хората, имаше интервю с няколко човека и те казваха, че им е осекхе да си махнат маската. Осекхе означава неудобно. Пък ако ние я махнат всички наведнъж, то не можеш само да си я махнеш и така в нищото. И затова ни я махат. Затова си мисля, че поне 2-3 месеца никой няма да си махне маската, докато не стане много топло и изведнъж всички почнат да я махат. Кажи, ти видя ли някой без маска? Аз с нея също даже по Кангнам горе-долу в този район. Всички бяха с маски, няколко човека обаче имаше без маска. Ето в Кангнам има смелчаги, знаеш. По-възрастни чишковци бяха. Да, някои по-възрастни и аз и мисля, че биха посмели, но на улиците днес аз не видях.양 많다. 우리 밥 하나만 시켜도 괜찮네. 위에 오이가 들어있어. 오이가 올라와 있네. свърших работа и с Миро сме навън на разходка. Аз продължавам с наблюденията си. Кой е с маска и кой не. И забелязах вече днес около 6 човека без маски. Явно започват вече да се престрашават. А ние с Миро се разхождаме, защото майка ми има един ангажимент вечерта. След кога аз смятам да отида да я посрещна, Йонг тръгна за негова работа. В друг град ще спи, защото утре е доста заед. С това, онова, ангажименти, срещи, по бизнес срещи. И ще сме самичка. Мисля да поканя майка ми у нас. А Миро е много заед да души тук-таме миризмите. Ще пак ли трябва ще ядеш, Миро? Здравейте, приятели! Днес сме сряда. Аз шофирам, защото отивам да се срещнем с майка ми. Днес ще направим лайв. Днес сме правили от много време, вече от почти цял месец. А пък лайв навън не сме правили, може би, повече от половин година. Не знам, може последното лято или есен сме правили навън. Но времето е страхотно и затова сме решили да направим днес лайфа навън. А други две интересни неща ще има също тази седмица с Йонг. Ще гледаме утре футбол. В Солон ще има футбол. Солон с Улсан ще играят. Улсан е града, в който е израснал Йонг. Той е роден в Бусан, но е израснал в Улсан. А Солон е града, където ние живеем сега. И Улсан и Солон ще играят. Любопитно ми е. Но Улсан са по-добри в момента. А в петък имам среща с Лис. И с нея, може би ще отидем на някое красиво място да се почепим. Така че очаквайте интересни кадри за напред в този влог. Здравейте, приятели! Добро утро! Днес е 5 май и е почивен ден. Днес е деня на детето в Корея. И аз сега закусвам си малко. Йонг все още спи. Имам тук един чурос. И целувки. Отдавна не си бях взимала целувки. Тези са с вкус на ягода. Са много хубави. Съм си направила едно кафе, което вече почти съм го изпила. Сега се сетих да включа камерата. След около 2 часа, може би, ще излезем и ще ви заснема нашия ден. Ще отидем да обядваме. След това ще отидем да гледаме футбол с Йонг. И евентуално ще вечеряме пак навън, така че ще бъде малко по-интересен и различен ден от другите. С Йонг пристигнахме по-рано, 2 часа по-рано, преди да започне матча. Той е 4:30 след обед.
Защото искаме да отидем да обядваме, но се притеснявахме, че няма да има места за паркинга и както виждате, колите вече са спрели навън. Скоро ще бъде наистина пълно. И сега с автобус ще отидем да хапнем за обяд. И след това ще се върнем пак. Най-вероятно пак с автобус ще се върнем. Времето е много хубаво и даже е горещо. Моса да е. Стигнахме до Авеню Франс. Сега ще пресечем. Тук има много ресторанти. Отдавна не сме идвали, между другото. Преди много обичах да идвам тук. Тук също има хора, много деца, някаква забава са направили за децата. Виги, буанан го джичоги. Оли има хенсан. Ото на хенсанаджи. Чамкан. Има и динозавър. И много деца. Днес нали е деня на детето. Навсякъде е малко така шумно и приповдигнато. Какви красиви цветя. Мисля, че са изкуствени. Много са красиви. Като малка много обичах да скачам на тези надуваемите, не знам как се нарича батут, може да ми напишете в коментарите как точно се нарича. Изглежда много весело, сигурно децата много ще го харесват. Да скачат на тези надуваеми дишеци. В началото на видеото, ако сте видяли с моята колежка, отидахме да ядеме чимтак. Това е пилешко с соев сос, е много вкусно и пак ми се дояде. Този път с Йонг дойдохме също да си хапнем същото меню, но обезкостено. И си прибавихме оризовите кекчета ток. И трябва отделно да се поръча ориза тук, така че една купичка ориз също си прибавихме. И дават кимчи от ряпа с саламура, което е много вкусно. Няма и хора тук, така че е спокойно. Навън е пълно с деца и хора, но тук не са дошли все още. Или са се нахранили. Тук ние сме малко късно, 2:30 сме тук. Този път ни сервираха една доста голяма чиния и соса е повече. Мисля, че ще е доста по-вкусно. Да видим всъщност как е, но на вид излезе добре. И кумури, ман не. Коги он нига кумури пьо лопсо са ашипта гренен. И чалярка. Корейските ножици са навсякъде и е много удобно да се отрежете тези дълги нудли. Като е сараманачи? Коро на чолио са. Пристигнахме, толкова много приядах. Взех си само една газирна вода. Но Йонг изяде един сладолет. Мем се идеше сладолет, но просто усещам, че нямам къде да го побера. Има доста хора. Вече отпуснаха мерките спрямо короната и вече всички могат да влизат без ограничение на бройката. Зрители? Мирише на чикен. Пържено пиле. Чикен нем се нанда. Чикен нем се нанда. Това е опашка за влизане, май. Улсан е зал. Днес играят Сулон и Улсан. Улсан е родният град на Йонг, а Сулон е къде, в който ние живеем.
Така че аз съм и за двата тима, но Ульсан са по-добри. И си мисля, че те ще победят, след това малко клоня към Ульсан. Малко да си махна маската, да използвам намалението, че навън вече не се носят маски. Свърши матча. Солон победи 1-0. Честно казвам, аз бях повече за Ульсан. Но не успяха да победят. Получиха червен картон в началото на матча и загубиха 1-0. Сега дойдохме да вечеряме. Но се оказва, че има много хора, които чакат преди нас и трябва да чакаме 40 минути. Вижте, много красиво е това, нали? 40 минути трябва да се чака. Решихме да ходим там горе. 335 Kitchen има един ресторант. Не знам дали се вижда, не се вижда сега. На втори етаж за шаба-шаба има едно ястие, което ще ви покажа какво мен много ми харесва. Малко по-късно ще ви покажа. А сега правим една обиколка около Авеню Франс. Пак дойдохме тук. Тук обядвахме и тук ще вечеряме. Докато изчакваме 40 минути. Във врящ бульон се слага зеленчуци и това месо. Много бързо се сварява. Зеленчуците вътре са също много вкусни, защото този бульон е вкусен. А то вече има готово вътре. Мисля, че е доста диетична храна, но тук е като бюфет и може да си взимате и други салати, и други храни. Ястия заедно. Накрая, като изядем основното, се прави пържен рис, но аз понеже много приядах, Йонг прави само за себе си малка порция. С ким, морковче, яйце. Още не е сложил яйцето.
само от олио се слагало накрая, защото ако се сложи предварително, се изпарявало. Вътре има и някакъв зелен лук, нещо такова. И гъби. Дойдохме в супермаркета и сега разглеждаме птички, продават и птички тука. Даде ми се струва много симпатична. Много е игрива, вижте. Показва ни номерата си. Струва 120 000. Ето тука. Името е някакво сложно име. От Африка. Красавец, цветен. Добро утро, приятели! Тъкмо сега се събуждам и реших да закуся с бананче и кисело мляко. Това кисело мляко се го поръчах по интернет. За тези, които живеят в Корея, пробва го. Има доста добър вкус. Прилича на българското леко киселе даже. Plain. Съвсем оригинален вкус. Даже аз започнах, както виждате. Едно бананче с кисело мляко. Имам и едно хлебче, което е с шоколадов мус. Вътре и от 2 дни може би трябва да го пробвам и него. От една известна хлебарница в Корея, специално в Солон. White Windmill се нарича. Хайен Пунча. Не знам дали го има в село, но в Солон има две такива места до нас и са известни. Хубави са. Така, това ще ми бъде закуската. След това вече ще се срещаме с Лис. В 11.30 ни е срещата. Така че ще хапна това и ще се приготвим за излизане. Наближаваме Сеул. Всъщност това е Сеул. Тук е Янгдже. Клачон е в ляво, Янгдже е в дясно. Дясната част вече е Сеул. Но винаги е задръстено, приятели. Пълзим по магистралата. Но и Лис ми каза, че може би ще закъснее малко. Оговорихме се за 40. За сега ми показва навигацията, че ще пристигна в 11.33. Но мисля, че малко ще се удължи времето, защото винаги, когато попадне човек за дръстване, от предвидения час по-късно се пристига. Лиз винаги е много бърза, така че си мисля, че макар и да казва, че ще закъсне, може и да ме изпревари. С Лиз вече обядвахме, не успях да заснем обяда, но сега ще се разходим край реката Хан. Дойдохме да купим вкусни тортички, пастички, разглеждаме. Тези за сягодите излезат вкусни. Тук има и малко по-други торти. Цените на тортите са нормални за хотел. С ягоди така идват много хубави. С Лиза идохме в парка на реката Ханган Кунгуон. Тук има много хора, които си правят пикник. Доста хора има, макар че е работен ден петък, но си мисля, че след деня на детето са си взели почивка. Ето го нашето место. Имаме си и масичка. И сега ще отидем да си купим сладолет. Айскрим са рога кая. Инсайд се сея! Ака чиго са единен ден, чиго га чиго? Яки са чиго? Аняха сея, панкап си мнида, орен мани ея. Юки ор мани га? О, орен мани да. Ирорен хаман чиго са я. Ирор даре. Чобон даре хаят. Чобон даре хаят. Мазай. Чиго са ску кучинцим. Айки киёвен ге чува я. 털 좀 많고 털 많고 나도 털 많아야 돼. 에도 това е живот. Да сме пред реката с сладолет. Здраве. Прекрасно време. Ние вече се прибираме с Лиз.
집에 가고 있어요. 릴리가 데려다 준대요. 집으로 가고 있는데 길이 많이 막히네요. 금요일입니다. 불금. 차들도 많아요. 이 귀걸이는 언니 선물해 준 거예요. 너무 예쁘죠? 잘 어울려. 우리 다음 영상 재미있는 콘텐츠로 만날게요. 안녕. 안녕. Завершим видео тут тут. Надеемся, тебе было интересно. Чао, чао, приятели. Thank you.